10 години, ако не 15 години. Това е 20 месеца. Всеки един на тези спеши. Да не сме върхеняк, да не се ския тогава. Не сме се оборудвали да се ския. Чекай, не бъде. Аз съм идвал към мен. Запря! Четири вършеняк, цитирате. Я тук живе, мути. Не, това е спорт, бе! Това не е... Това е спорт, мани! Това... Гледай къде е запал на здравото чилото и нещо е такова. Не, от тук, Геннадий, направо карай още! Ако мога... Върти ляв да изправиш! А сега си го пусни на заден и се засили. Направото. Ще обърнеш джипа. Дай да поеме лебедката.